Здравейте, аз съм Ангел Стефанов. Това е преглед на пазара по търговската система на доктор Бил Уилямс, търговски хаос. Този преглед е без историята. При евро-долар имаме една поредица от покупки, която в момента би трябвало да е защитена с стоп на свеща от 16, ето тук на това ниво. Имаме една поръчка по трети мадрец на същата от 18.6, трети мадрец за бай, ето тук на това ниво, по този действителен фрактал. Във вчерашния ден имаме също и сигнал по зелена зона, трети ден зелена зона, ето тук. Имаме още една buy stop поръчка. По трети мадреца за sell. Ето това е нашия действителен фрактал на същата от 27.5. При швейцарския франк имаме една поредица от продажби. Като стопа по всички тези продажби би трябвало да бъде на същата от 16.6, ето тук. Във вчерашния ден имаме сигнал по червена зона, ето тук за sell. Действителният фрактал за sell по трети мадрец, ето тук, на същата от 18, а за buy, ето тук, на същата от 5 е нашия buy stop по трети мадрец. При британския паунд имаме много добра ситуация. Една поредица от покупки, която започва ето от тук. И тези покупки би трябвало да са защитени с стоп на същата ето тук. Разбира се, може и тук, но ето тук си мисля, че е по-добро ниво. На същата от 17.6. Ако ситуацията днес завърши по този начин и тази свеж затвори горе-долу на тези нива, стопът би трябвало да го преместиме на лоу на днешната свещ. Виждате колко интересно се развива ситуацията. Тук е натрупана една доста добра печалба. Тази свещ е някакъв кандидат за първи мадрец, но ние не сме я взимали за такава. Имаме формираща се дивергенция, очакваме потвърждение по нея. Тук този фрактал е нашия действителен фрактал по трети мадрец за бай, а ето този е нашия действителен фрактал по трети мадрец за сел. Така, при канадския долар имаме поредица от продажби, които следва да бъдат защитени с стоп на свещта от 17, ето тук. Във вчерашния ден имаме множество сигнали за сел. Това са червена зона. Ето, но и всичките слагаме стоп. По всички тях слагаме sell stop поръчки ето тук. Значи имаме червена зона, имаме преход на нулата по AO и обърната паничка по AC. Освен това имаме и потвърден трети мадрец за sell. Sell stop поръчка слагаме на свеща от 18.6 ето тук в този фрактал. Активният трети мадрец за buy е свеща от 5.6 ето тук. При австралийския долар имаме поредица от покупки, които са започнали ето тук в тази зона. Следва да защитиме с стоп на лоу на същата от
17.6. Ето тук. Тази свещ е недействителен фрактал за трети мадрец за сел, така че нашия трети мадрец за сел е ето тук на това ниво, на свеща от пети. А за бай имаме потвърждение с вчерашния ден. Ето тук за трети мадрец за бай на свеща от 18. Други сигнали няма. Това е ситуацията. Очакваме да видим развитие. При японската йена имаме навлизането на пазара в една консолидация. Нямаме, би трябвало да нямаме вече отворени поръчки. Ето това е нашият последен фрактал за сел, нашия трети мадрец, имаме сел стоп поръчка отворена, чакаща ето тук. А това е за бай. Цената се движи между третите мадреци и навигатора може да заспи за известно време, след това очакваме импулсен пробив в една от двете посоки и развитие на съответно импулсно движение. И при новозеландеца имаме много хубава ситуация. Продажби, ето от тук, от тези нива, всички тези продажби в момента са на една добра печалба, като първите от тях са някъде на около 120-30 пипса. Всички тези продажби ги защитаваме с стоп на свеща от 17.6, ето тук. Последния трети мадрец за сел е пробит в вчерашната свещ и по него се отвори още една продажба. Иначе в вчерашния ден нямаме други сигнали. Ето тук сега очакваме потвърждение за конвергенция, за да може да сложим и поръчка за бай, но все още очакваме потвърждение на тази конвергенция. Нашия трети мадрец за бай е чак ето тук на свеща 29 април. Би трябвало да имаме една чакаща поръчка buy stop на тези нива. Това беше прегледа на пазара. Пожелавам ви успех!